Аз на местото на руските служби по-скоро ще ми е интересно не откъде е тръгнал. Той може да тръгне от всякъде. Къде е натоварен? И какъв е взрива? Или каква е бомбата? Или каквото е там причината? Не аз знам, за да коментирам. Така че това е важното в случая. Сега по време на война всеки гледа да изхвърли колкото може повече напрежението навън. По-скоро така си го обяснявам. Никакъв. Този камион се е движил през 5 държави, маса време. Ясно е, че взрива не е натоварен тук, защото не може мине границите, ще се само взриви някъде. И куп такива неща, но сега, каквото и да кажеш, е важно да не е вътре в страната.